Здравейте, Зодия Стрелец! Да видим какво ви очаква през месец юни 2024 година, като основно ще наблегна на периода, през който преминавате в момента, това, което се случва с вас. Също така ще разберем и коя ще е основната важна тема, събитие, което ще се случи през новия месец, в каква лична енергия влизате през юни, какво ви очаква в любовен план, независимо дали сте в отношения или сте свободни. Най-важните събития, свързани с вашето развитие, кариера, професионална дейност, независимо дали работите на трудов договор или пък на свободна практика, може би някои от вас развиват хоби. Ще надникнем и в финансовата част, финансите, парите, как ще се справите с тях през конкретния период. И накрая ще завърша с съвет, насока за всички вас. За кого е подходяща прогнозата? Естествено, че е насочена главно към хората, родени под знака на Стрелец, Зодия Стрелец, но и тези от вас, които имат асцендент, луна, лични планети в този знак. Например, ако в наталната карта имате Меркурий, Венера, Марс в Стрелец, смятам, че доста от нещата, които чуете днес, ще кореспондират с вашата енергия. Разбира се, не забравяйте, че това е обща прогноза и няма как всичко да отговаря за живота ви, изобщо за това, което ви очаква. Вземете си информацията, която ви е полезна, която ви помага по някакъв начин, а тези от вас, които желаят лично, индивидуално, таро четене, и имат конкретен казус, въпрос, ситуация или просто искат да надникнат през конкретен месец, могат да се свържат с мен на лично съобщение във Facebook страницата Астро и Таро с Ади, както и на имейла, който ще откриете долу в описанието. Хайде да видим, Стрелци, какво се случва с вас. През какъв период преминавате в момента? Енергията на Стрелец. Кои сте вие? В момента бездействате, може би принудително сте поставени в изчаквателна позиция. Някои от вас може би така проявяват търпение или анализират конкретна ситуация, случка, която е на дневен ред. Имаме осмисляне тук. При голяма част от стрелците сякаш има застой. Бездействие, апатия, скука, сякаш сте застинали, има липса на развитие. Но пък в духовен аспект и така вашия вътрешен свят е доста активен в момента. Някои са се отдали на анализ, размишление, други сякаш премислят или променят гледната си точка. Трети пък може би се изживяват като жертва на конкретни обстоятелства. Дори е възможно и да се самосъжалявате, да ги изживявате нещата на много дълбоко ниво. Сега този обесен не от най-приятните енергии, не от най-приятните карти, но определено сте си в застой, не се случва нищо, може би сте и сте зациклили в дадена ситуация, но пък много мислите, анализирате, размишлявате. Сега някои от вас дори буквално могат и да са се отдали на духовна дейност, да медитират. Може би сега в момента обръщате по-специално внимание на вашето здраве, може би си правите изследвания. Като цяло сте в застой обаче. Да видим още какъв е периода на Стрелец. Още един голям аркан. Ами този застой понякога ви напряга. Периода, в който може би преодолявате трудности, предизвикателства. Някои от дамите може би са в енергия да лекуват. Сякаш са лечителки тук на конкретен човек, който е наранен. Някои обаче в момента
който гледа видеото, е с наранена гордост, с наранено его. В момента като че ли се смирява, примирява над някаква ситуация, сякаш нямате сили, стрелци. Не знам защо, може би твърде дълго време сте се напрягали, твърде дълго време сте се борили за конкретни отношения или пък в професионален аспект. Но сега ви е време по-скоро да си дадете почивка, защото тук лъвът е ранен. Жената, която лекува ранената лапа. Много интересно да видим още стрелци. Еми, борите се, определено се борите, защитавате всичко с зъби и ногти, своята позиция. Възможно е да се противопоставяте на някакви предизвикателства. В момента може да сте изнервени, стрелци. В момента може да сте гневни на целия свят. Като че ли ви интересува човек, който обаче нищо не предприема, бездейства, само стои и нищо не прави за вас и вашата връзка, за вашите отношения. При други, може би водите битка, тежка битка с някакво заболяване или се опитвате по някакъв начин да издържите на конкретни условия, на конкретни изпитания. Имате сила, имате кураж, имате смелост. Между другото, периодът е много, много хубав за активност, за действие, дори за така по-натоварващи физически упражнения. Но кого лекувате, стрелци? Някой тук е ранен, а някой тук сякаш е с наранена гордост, с наранено его и самочувствие. Други сякаш се борят и искат да заявят себе си, своите качества, своите умения. Но като че ли усещате една самота, сякаш в битката сте сами. Основна тема. Нещо се повтаря, има тук някаква цикличност при вас, която ви изнервя вече. Сега, може би някой от вас имате усещането, че целият свят е срещу вас. Възможно да си имате проблеми с колеги, с близки, да трябва да преборвате конкуренция. Основна тема, главно събитие през месец юни, свързано е с напускане на някаква ситуация, промяна, пътешествие, да намерите сили в себе си и да продължите пътя си напред, въпреки разочарованието, въпреки чувствата, които изпитвате, като че ли ви е време да продължите напред и да не се връщате към стара ситуация, към стара история. Сега месец юни може би ще бъде свързан наистина с борба в емоционален план, да намерите силата в себе си, да се махнете от някаква ситуация, която не ви удовлетворява, нещо ви липсва. Буквално може да ви предстои пътуване, пътешествие, да завършите нещо. Също така може да се преместите от едно място на друго, от един град в друг или от един квартал на друг. Като че ли основната тема е свързана с напускане, с временна раздяла, с някаква промяна, която обаче трябва да започне от вас самите, за да намерите силата и да си тръгнете от тази ситуация, която тук вече наистина е доста напрегната. Възможно е също така да има и завръщане на човек от вашето минало. Или да ви е трудно да пуснете нещо. Много сте се вкопчили, стрелци. Много ви е трудно. Също така виждам и разочарование, болка, загуби. В каква лична енергия влизате, стрелци, през месец юни? Много осмици, имате големи аркан на силата. В каква лична енергия влизате? В енергия на бърза промяна, в енергия да пътувате, възможно е тук да започнете и някаква атака, да водите войни. Сякаш в личен план ще бъде военно положение, при други може би буквално ще вземат много-много бързо някакво такова динамично решение, неочаквано при това, други може би така ще има прехвърчане на искри, като че ли ви предстои един доста активен месец, свързан с пътувания,
много комуникация, много бърза промяна, която ще дойде неочаквано, но ето имате три осмици. Това ще бъде период, тест на вашата воля, на вашата вътрешна сила, кураж, смелост, като да намерите силата в себе си и да излезете от тази ситуация и да продължите напред. Възможни са, да кажем, взаимни обвинения с даден човек, да влезете във война с някого, направо в една жестока битка. Също така може да имате среща с важни хора, може би в някаква степен ще са свързани с работа, бизнес, но може и в личен план. Сега, като че ли може да има смяна и на превозно средство, смяна на предвижване или проблеми с транспорт също, но в лична енергия на бърза промяна, много бързо да преминете от едно място на друго или от едно състояние в друго. Любовта за стрелците през месец юни. Любовта ще бъде доста разсъдлива, като че ли някои от вас може би ще взимат много важни решения, свързани с промяна, с пътуване. Възможно е да сте много придирчиви към срещу положния пол или да започнете някаква онлайн комуникация, да вземете решение, като че ли може да бъдете и, как да кажа, да поставите картите на масата, да искате другия човек да бъде адекватен към вас. Възможно да бъдете малко по-сурови, по-директни, критикуващи. Сега вашия партньор или пък някого с когото имате дадени взаимоотношения и взаимодействия. Пажат мечове, това е комуникация, това е информация. Възможно е много да търсите и да намирате под вола теле, да наблюдавате, да ровите в социалните мрежи, да наблюдавате също така даден човек, да събирате информация, да го следите или вас да ви следят. Какво още? Каква ще бъде любовта за стрелците? Еми много така ще гледате да има баланс между даване и получаване. Като че искате тук да има синхрон, може много да говорите и тема номер едно да бъде финансовата сигурност, на кого какво да дадете като парички. Възможно е да уреждате обучение на ваше дете, да направите някаква благотворителна дейност или кауза. Като че ли тук много, просто тема номер едно ще бъде аз какво получавам в тези взаимоотношения. Ощетена ли съм? Но като че ли наистина може би ще започнете да говорите и да уреждате въпроси свързани с обучение на вас или на ваше дете. Може доста да се похарчите за образование, за учебници, за курс. Възможно е тук някой да проси внимание, да търси внимание по всякакъв начин, да провокира във вас интерес, да изследвате конкретни територии, но сте доста рационални стрелци през месеца. Може някой да ви поиска пари или да ви върне парички. Така, да видим работа, кариера, развитие през месец юни. Отшелник, като че ли сте в период на изолация, но ако се занимавате с консултиране на хора или пък ви предстои обучение, завършване на образование, периодът е прекрасен. Някои от вас може би са в активно търсене на работа и може би така ще разчитате на вашите собствени знания, на дипломи, при други може би става въпрос за пенсиониране, за оттегляне, излизане в почивка или в болничен. Като че ли тук имате нужда от нещо по-сериозно като работа и ще търсите активно.
Стрелци, какво ви предстои в работата? Ами, повече уединение, изолация, усамотение. Възможно е тук наистина да сте над учебниците, над книгите, над документите. Да започнете, примерно, да се отдръпвате от колеги или пък да искате да работите за себе си, да работите сами, а не в екип. Като че ли може и да търсите хора, с които да работите. Какво още в работата? Ами, възможно е тук да влезете в сътрудничество, в партньорство или да ви предстои много хубаво събитие, в което да обедините енергия, усилия с някого. Като че ли някой тук може и да намери това, което е търсил, и да ви направи щастливи. Да ви направи щастливи. При други, може би, ще обърнете повече внимание на семейството. Може да работите от вкъщи, от вашия дом. Или да присъствате на важно мероприятие, събитие. Финансите за стрелците през месец юни. Страшния съд. А като че ли някакво освобождаване, възможно е да ви олекне от някакво задължение, да кажем, може си изплатите кредит, дълг. При други може да обърнат повече внимание на транспортно средство, на пътуване, може да получите важно обаждане или пък най-накрая нещата да започнат да ви се получават в финансов аспект. Сега при други може да се обадят стари дългове, стари задължения, сметки, които не са плащани, да кажем, конкретни месеци и точно през юни да се появи именно старо задължение. Но основно може да давате пари за пътуване, за пътешествие, финансите. Ми като че ли може дори да заведете някакво дело, да настъпи справедливост в личните финанси. Възможно е да подпишете доста важен документ, договор, да имате съдбоносна среща или да настъпи най-накрая справедливо възнаграждение. Може дори да получите, да кажем, обезщетение от държава, от институция, организация и така нататък. Като че ли тук в финансовата тема това ще бъде доста важен месец. Сега, нещо фрапиращо може и да не се случи точно през юни, но идва в период, в който сякаш ще осъзнаете вашата мисия, какво ви се работи, как бихте могли да изкарвате пари. А възможно е тук и да има запори при някои. Така. Хайде да видим съветите какви са към вас. Съвет за стрелец през месец юни. И ми идва промяна, трансформация, като че ли започвате да усещате на къде духа вятъра, започвате да следвате вашите инстинкти, вашата съдба. Като че ли идва някакъв период на промяна, на пътуване, може ваша лична трансформация, може вътрешна духовна трансформация, може да смените, да кажем, убеждения, да кажем, конкретни учения. Ако сте вярвали на някого, може пък да смените човека, духовното гуру, или специалиста, на когото сте се доверявали сега, и да намерите нещо, което да мачне, да съвпадне с вашите вярвания и с вашите убеждения. Направи промяна. Ето това ви е основната тема. Направи промяна. Махни се от място, на което не се чувстваш щастлив. Съвет на сока за вас, стрелци. Еми, ето, имаме освобождаване. Имаме крила. Ти не се нуждаеш от онези крила, за да летиш. Освободете се от затвора, от ограниченията. Някак си позволете си на това да не... да следвате вашите собствени купнежи, желания. Ще има освобождаване. При някой може би принудително, защото така влязохте с такава енергия, принудително сте били затворници, ограничени, подтиснати, смачкани. Но месец юни е много, много силен за една силна промяна, за една трансформация, за това да тръгнете по пътя си.
Важен месец, Юпитър влиза в Близнаци. Ето сега на края на месец май влиза в Близнаци. Ще съвпадне с Слънцето, с Венера. Може би ще ви донесе активация тук и повече свобода, и повече независимост. Съвет на сока за вас. Имаме тук и метлата, летящата метла. Аз мога да се освободя от моите грешки. Мога да изчистя личното си пространство. Така че доста силен месец наистина за изчистване, пречистване, за измитане от ненужни неща в живота ви. Предмети, вещи, хора, ситуации. Метлата е магически инструмент, който носи изчистване на пространството. Така че пожелавам ви го от сърце и се надявам месец юни да ви донесе положителни и вдъхновяващи промени.